Към друга тема сега. Спешни проверки заради скъпия ток за бизнеса. На къде ще тръгнат цените и ще продължи ли недоволството? Това ще питаме сега. Вчера, знаете, имаше заседание на енергийната комисия в парламента. Министър Теменужка Петкова беше там и направи едно предложение за нова платформа, за да може бизнеса да бъде по-доволен от цените, които му се предлагат. Дали е така, ще видим след малко, да чуем какво каза вчера тя. Факта, че в последно време се създаде така известно напрежение, за да няма подобно напрежение, за да разсеем всякакви така съмнения по отношение на пазара, аз днес сезирах Комисията за защита на конкуренцията и Комисията за енергийно и водно регулиране с молба, с оглед създалата се ситуация, да бъде извършена проверка, така че за всички да бъде ясно какво всъщност се случва, има ли някакъв проблем и ако има такъв проблем, то да всички с общи усилия да търсим начин той да бъде преодолян. Да потърсим възможност, така по примера на други държави, членки на Европейския съюз, на Българската независима електроенергийна борса да бъде създадена още една платформа, която да даде възможност на тази платформа да търгуват големите индустриални консуматори. Те, разбира се, трябва да отговарят на определени критерии, за да могат да закупуват своята електрическа енергия. Румен Радев е тук, заместник-председател на Асоциацията на индустриалния капитал в България. Добро утро, добре дошли. Здравейте. Харесват ли ви тези предложения? Проверка ще има. Сезирани са КЕВР и КЗК заради вашите оплаквания и проблеми. И нова платформа на принципа на Франция и Румъния, разбрах, ще бъде специално за големия бизнес. Това хубаво ли е? Решава ли въпрос? Частично. Дали това ще бъде нова платформа или пък ще се обусви някакъв сегмент пазарен в рамките на съществуваща платформа, да речем на тази на двустранни договори. Това са по-скоро технически детайли. Да, такава възможност евентуално има смисъл да бъде обсъждана. Разбира се, въпреки така на пръв прочит принципното съгласие, което и ние изразяваме, нещата все пак трябва да се огледат внимателно от всяка една страна. Тъй като в крайна сметка ние имаме много ясни и принципни настоявания. Вижте, генерално нищо особено не се случва в физическото естество на пазара на електроенергия у нас. Аз това исках да питам. Новата платформа какво променя? В смисъл, кое е по-различното, като има друга платформа? По-скоро пренарежда и приоритизира начините на доставка. Това е нещото, от което има смисъл и нещо, за което много пъти пък и ние сме говорили. Понеже сте говорили с имена, затова направо ще попитам. Христо Ковачки, който беше сочен като облагодетелстван от схемата, по която се работеше до сега, ще бъде ли пак при новата платформа повече или ще бъде ли по-малко? В смисъл, решава ли се този проблем с играчи, които са облагодетелствани от начина, по който се продава индустриален ток в България? Всъщност, създаването на подобен сегмент по-скоро пренасочва възможността енергоинтензивна индустрия, която е директен потребител на електроенергия, да има възможността на двустранно договаряне директно да постига цени и съответно доставки с производителите. Това не може ли до сега? Това е съществена разлика. Към момента и до момента това се прави. Всъщност, частично някакви пробиви има. Аз многократно съм заявявал, че опитите да се явят като една балансираща котва на пазара на едро на електроенергия с цени и да задържат, да успяват по някакъв начин да устояват цени, това е по възможност на практика само на едрата електроинтензивна индустрия. Но това, което накрая виждаме като резултат, не довежда до някакви трайни последствия. Постигат се някакви ценови нива и много бързо след това тия цени отново излитат. Моето персонално убеждение е, че кръга на заинтересовани лица от по-високите цени изглежда е по-голям, отколкото ние си мислим. Изглежда кръга на заинтересовани лица всъщност успява и набира поддръжници, особено, за съжаление мое, сред търговската гилдия, например. Това се вижда дори и по съществуващи договори, които стават все по-популярни. Тоест, вие казвате, че проблема вече не е в едно име, което казахте. Не е само в което е споменавано. Да, разбира се. Аз не виждам нищо всъщност толкова. Не знам, хората много се преценяват да говорите с имена и да говорят. Ама не направих, аз се цитирам. Да, конкретно по нещата. И господин Велев и много хора. Разбира се, факт е това. Много добре се познава пазара и се знае пазара у нас. Допусна се в един период от време, който не е само от една календарна година, да припомня.
Това започна още от октомври-ноември месец 2017 година. Още тогава в края на годината започнаха да се търгуват количества за 2019 година. Това е не е случайно. Това е непосредствено преди старта всъщност на задължението всички да излязат като производство на електроенергийната борса. И от тогава започнаха така за 2019 дни запълване на капацитети, които към вече началото на тази година практически изчерпаха наличния капацитет за текущата 2019 година. И оттам се създадаха тия впечатления за дефицити, за... Нека да се подчертая това нещо. Тук не става дума за физически дефицит. Аз с това и започнах. Погледнете последната справка, която излезе сега на ЕСО за оперативния енергиен баланс на страната. Какво се е променило? Нищо съществено. Тоест, казвате, това е изкуствен това е търговския дефицит. Да. Ето, това е нещо, което постоянно подчертавам. Ето, това не разбираме сега. Когато министър Петкова казва, защо не се изключват двустранни договори, това е смисъла, това е основата, а пък платформата Ден напред е нещо съвсем допълнително, когато малко не ти достига, когато трябва да си купиш нещо и ако не се разчиташе толкова на това Ден напред, нямаше да има и такива проблеми. Това, как отговаряте на вас? Защото ние не го разбираме, не сме в този всъщност, бизнес. Всъщност, истините много пъти се прикриват от полуистини или недоизречени истини. Никой от тази теза, ако само така извадим от контекста, няма да е достоверна. Двустранните договори. Разбира се, че в максимална степен, особено пък енергоинтензивния бизнес, се стреми да сключва такива двустранни договори по възможност директно с производител. Само че за да стигнете до такъв контракт, вие трябва да имате сложени количества и на пазара. В случая, при положение, че има ограничени капацитети, това е проблем. А парадоксът в цялата тази ситуация е, че електроинтензивната индустрия, това великолепно се знае от колегите в бранша, е практически в капацитет и товар от порядъка на около 200 до към 250 мегаватт. Ние имаме чувствително в пъти по-големи генериращи мощности в България. Разбрах ви. Но, уви, това някакси не се получава. Едно изречение само... Полуистината, само да ви кажа да. За така наречения пък пазар Ден напред. Всъщност, това е основната платформа. Това е основният пазар, на който се, и към който се реферират цени. Затова всичко случващо се на него като цени е изключително важно. Там се разчита на една добра конкуренция. Поради простата причина, че има максималния възможен брой участници. И като предлагане, и като търсене. Което трябва да се реализира за кратко време. Разбира се. Само в едно изречение. Сега с промените, които се предлагат, кога ще се усети ефекта? Вие как го очаквате? Нова платформа, кога ще стане по-евтино? Не. Аз далеч съм, абсолютно съм далеч от мисълта, че това може да реши въпроса с така магическа пръчка. Това е една стъпка, една поредна възможност. Това е дори по-маловажна стъпка от много по-важната стъпка, която многократно сме и коментирали, а именно дерегулацията. Тоест, да. Премахването на регулирания пазар на тази част от към, от към бита. Вижте, нещо трябва с прости думи да се каже, да се разбира лесно. Всяка една стотинка, тъй като бита много добре познава сметките си в киловатт час, всяка една стотинка в повече на киловатт час изземва от бизнеса между 170 и 190 милиона годишно. Това са огромни суми, разберете. Ние сме вече на маргиналните цени. Разбрах ви, много ви благодаря, ще следим тази тема, тя продължава. Сега към новините.